Здравейте! Днес отново наш гост в рубриката Академични диалози е доктор Гергана Рашкова от Международното висше бизнес училище. Здравейте, доктор Рашкова! Здравейте! Интересът към водената от вас рубрика не спира и имаме нови въпроси от нашите зрители. Как стои въпроса с застраховането на умишлено нанесена повреда или унищожаване на вещи? Например, начупен климатик, изтръгнати чаркове, очевидно не по небрежност, а нарушено съзнателно с цел унищожаване. Това е в нашата сфера така наречен риск за умишлени действия на трети лица и вандализъм, който в повечето случаи върви като стандартно покритие към застраховките и имущество. Тази оговорка обаче, че когато клиент иска да застрахова имот, който не се намира в много така силно населено място и го ползва за ваканционно жилище, вила, и то е в покрайните, да кажем, на населено място, много внимателно трябва да прочете общите условия на застрахователя и да се допита дали този риск е покрит, защото някои застрахователи го изключват именно поради вероятността той да се случи с голяма степен поради ниската населеност. Също така, да, когато има следи от, както е цитирано, начупване, изтръгване, тогава може да прием, че има вандализъм, но ако няма следи от насилствено премахване, така демонтиране, ние го третираме като демонтиране, тогава застрахователя може да откаже да плати. Тоест, ако видим, ако ни декларира застрахован, да кажем, че външното тяло на климатика му е счупено от някой недобросъвестен гражданин, следите по него трябва да са ясни, а не да са отвити болтовете, да речеме, и той да е хвърлен. Давам като така фрапиращ пример, това означава вандализъм. Да има следи от изтръгване, чупане и насилствено увреждане на съответната вещ. Много често ни питат пък нас хора, които дават апартаментите си под наем. Дали ако наемателите нанесат такива умишлени повреди, защото за съжаление има и такива случаи, и изпочупят движимо имущество вътре в апартамента, дали това е покрито. В повечето случаи не е покрито, защото застрахователя третира наемателите като доброволно допуснати лица в рамките на застрахования обект. И тогава ние не приемаме, че това е вандализъм. Търси се отговорността на наемателите. Там вече минаваме в едни други застраховки, за които по-нататък можем да си говорим за тях. В общи линии това е вандализма. Между другото, изрисуването с графити на фасади също се третира като вандализъм, но е много трудно да намерим извършителя в повечето случаи, т.е. полицията да го намери. За да бъде така, покритието валидно, е добре в такива случаи все пак да уведомяваме органите на МВР и да си получаваме съответния документ от тях, който в повечето случаи се изисква от ликвидационните отдели на компании. А пък не се знае дали нямат някакъв момент да хванат извършителя и да си регресираме като застраховател към него. Следващия въпрос трябва да го перифразирам малко, тъй като вие частично му отговорихте за случаите при наем. Доколкото разбирам, ясно ни дадохте да разберем какво да очаква собственик. Но тук въпросът ще го поставя последния начин. А може ли наемател да направи застраховка имущество в жилището, което ползва под рент? Може наемателя да направи застраховка, даже много често в договорите за наем самия наемодател поставя такова условие.
това назначава, че при една щета наемателят ще получи обезщетението. Обезщетението се получава от собственика по нотариален акт. Тук е малко спорен въпрос по отношение на щети върху движимото имущество. Как става доказването за това, чие е движимото имущество, което е пострадало? В повечето случаи, когато има добри взаимоотношения между наемодател и наемател, наемодателят декларира, че погиналото имущество не е негово и че е съгласен наемателят да получи обезщетението. В някои случаи, когато става дума пак за такива добри отношения, може наемодателят също да декларира, че при щети на недвижимото имущество, обезщетението може да получи от наемодателя. Но си има такава административна процедура и тя не може да се прескочи, защото ние като застрахователи сме задължени да обезщетим собственика на имуществото. Доктор Рашкова, слушайки ви, още веднъж се убеждавам в нещо, което винаги съветвам и моите студенти. Детайлите правят картината, а познаването на детайлите и връзката между тях прави един експерт, добър в неговата област. Ако си позволя да обобщя това, върху което днес говорихте, слушайки ви, съветвам всички, които се докоснат до застраховането, нека имат преди това разговор с експерт, най-малко с вашата квалификация, за да се ориентират колко сложна и професионална е тази област и да се доверят на знаещите. Затова още веднъж от сърце ви благодаря за усилията, които влагаме вече може би повече от 2 години с вас и да се надяваме, че те са от полза на някого. От мен много хубав ден и до скоро! Благодаря много. Надявам се, че допринасяме за повишаването на застрахователната култура, защото това е каузата. И продължаваме нататък с други поучителни видеа и полезни. И до скоро! Всичко най-добро!